Познайте къде сме, разбира се, в община Летница, където се предполага, че определени хора 2 седмици преди последните общински избори се здобили с ултралуксозен автомобил за над 150 хиляди лева, обаче като се проследи собствеността на този автомобил, който е с регистрационен номер ОВ3909ВЕ, е много странно кой го кара този автомобил. Възможно ли е да го кара общински съветник, който е известен с определен вид дейности, които са свързани с бързи кредити, свързан с някакъв вид лихварство? Не знаем, се още предполагаме и дали всъщност човека, на който е записан този автомобил, няма как практически да разполага с сумата от 150 хиляди лева, за да го закупи този нов автомобил BMW 730 модел. Ще разберем тепърва така ли е или не. Летничани ни съобщават, че същата тази личност, която кара този автомобил, е взета книжката, но продължава да го кара този автомобил вътре в Летница. По какъв начин се случват нещата и възможно е това лице даже да е вътре в Общинския съвет, предстои да разберем.